Нека ви представя ползите от онлайн курса "Бременност и майчинство". Практическо ръководство за трудовите ви права. Ако сте бременна или майка и имате въпроси за правата си на работното място, този курс е за вас. Ще научите как законодателството в България защитава бременните жени и майки и как да придобиете увереност в отношенията ви с работодателя. Какво ще получите в онлайн обучението? Практически съвети как да уведомите работодателя за бременността, как да посещавате лекар в работно време, как да откажете да работите извънредно, през нощта или в командировка. Ръководство стъпка по стъпка за ползване на отпуски, за гарантиране на безопасни условия на труд и за правата на другия родител. Готови образци на документи, които ще може лесно да попълните. Решения на важни въпроси. Как да поискам по-добри условия на труд? Мога ли да работя от вкъщи? Какви отпуски ми се полагат? Как да получа защита при дискриминация и уволнение? Възможност за допълнителна правна консултация. Обучението е кратко, достъпно и адаптирано към вашето ежедневие. Запишете се сега и си осигурете спокойствие за една защитена бременност.